В студиото, драги зрители, е вече легендата на професионалния американски футбол и супербол Джейми Уилямс, който идва във Варна, за да изнесе една от своите мотивиращи лекции, които изнася в цял свят от 2017 година насам. С него е Дилян Попов от Българския център по предприемачество, който не само ще ни помага с превода от английски, но ще ни разкаже повече и за връзката на господин Уилямс с България. С удоволствие ги приветствам в нашото студио. Здравейте и добре дошли. За мен е, така и за целия екип на предаването, изключителна чест, че легенда като господин Уилямс е тук при нас, в нашето студио. И може би да започнем с това, че вие, освен спортист, сте и наш колега, тъй като сте бил и журналист. Завършил сте журналистика, което е станало успоредно с професионалната ви кариера. Но нека в началото на разговора да ни разкажете как започна вашия професионален път. First I got to start with my Bulgarian. Иван, здравей! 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 Hey, да. Прекрасно, okay. Те уважаем зрителите. Джейми Уилямс казва здравей на български. So my career, so when you're little in America, we're always competing. You learn to compete early. So you don't play like the big guys, but you find a sport and you compete against. Не играеш като големите, но you're on the east side, you can beat against the kids on the west side. С другите в града, другите деца в града. And then you win a trophy, right? Искаш трофей. So every level you keep doing that. And then you keep getting всяко ниво ти се развиваш, като ставаш по-добър и продължаваш да правиш същото нещо. And you learn to love competition. And to compete with self. Научаваш се как да се сравняваш, да се конкурираш с себе си и с другите. Изключително, между другото, вие сте достигнал върха на спортната кариера, супербол. Какво беше чувството на супербол, да бъдеш част от този празник, шампионския пръстен? The championship ring, obviously. Yes, yes. It is what you strive for as a little kid. Това е, което ти си мечтаеш като дете. And American football is an American invention. And it is our number one sport. В Америка. Absolutely. And so, you know, fortunately and unfortunately, we're a warring country. We were defined by war. Revolutionary war, civil war. Държава с вътрешни борби. American football is militaristic. Air attack. Футбол е ground attack. Като армията, атаки постоянно. And that's why they love it. И затова те го обичат. Изключително атрактивен спорт. Много сблъсъци има, много атракция, много динамика. Феноменално наистина. Аз съм наблюдавал също доста мачове. Сан Франциско е отбора, с който сте станал шампион. Сан Франциско 49ers is the one that you became champions with. Yes, yes. So I first started with Houston. От началото започнах с Хюстън, след това с Сан Франциско. In college, Nebraska. В колежа бях в Небраска. And we won a lot. And so, и спечелихме много. Once you climb the hill to win, когато се изкачиш на нивото да печелиш, want to win. Ти винаги искаш да печелиш. Трудност, да. And so that applies to education, that applies to business, това се прилага в обучението също, в политиката, в бизнеса вече. And it applies to community. You want to win. И също до обществото като цяло. То иска да печели. Тоест спорта се пренася и вече в живота, so в другите сфери. Absolutely. It is part of me. Част от него е. It is like Marcus Aurelius, you know, he's a general and he becomes the leader. Като генерал ти се превръщаш в лидер и продължаваш в същия дух. Because as an athlete you learn to deal with self. Ти се научаваш как да работиш със себе си. Chaos. С хаоса. You learn to deal with darkness. С тъмното. And you learn to deal with uncertainty. И с това, което е неустановено все още. But you deal with it with strategy. Но ти работиш
с това нещо през стратегия. And power. И сила, obviously. Добре. Трудно ли му е било да се раздели с спорта, като активен спортист? It was tough. That I wanted to get my PhD. Аз знаех, че искам да получа моето докторска степен. But that's research and philosophy. Това е, нали, research и философия. However, it's hard to replace the friendships of team. Но е трудно да възстановиш и да създадеш нови приятелства, които вече си имал в отбора. And then the challenge of the game. И съответно предизвикателството на играта. Това е трудно да го замениш в твоя живот. Наистина така. Сега, вие сте автор на една от най-известните мотивационни речи в киното. Тази, в която героя на Ал Пачино във филма на Оливър Стоун, всяка една неделя, надъхва играчите си преди финала за Супер Боул. Разкажете ни как се роди тази мотивационна реч. Through life, through adversity, through experience. И през опита, който имам. And so my experience is diverse. Okay? Имам много различен опит. Media, storytelling. През медията и сторителинга. Това е разказването на история. Education през and business. Образованието и бизнеса. Okay? And then at the journey of athletics, of competition. Професионален атлет, състезател и състезанията, които той е. So, athletics is the състезанията. The business of competition. Е бизнеса на съревнованието. And business is the business of competition. И бизнесът е също бизнес в съревнования също. And then media is the медията. The teller of the tale, the teller of the story. Медията е разказвача на историите. Много интересно сега да ни разкаже малко повече за работата си с Ал Пачино, с Оливър Стоун, които са изключително също легенди, така да кажем. Какви хора са те? Какво му дали работата с тях? See, you see me? There I am. With yes, mustache. Yes. Аз съм там с мустаците. Да. So, и така. What was the question? За работата си с... Tell more about Al Pacino and how you work with these famous actors. Producers as well. Again, I had just retired from football. Аз току-що спрях моята професионална кариера. My master's degree is in film. Моята мастерска степен по обучение, магистърска степен по обучение в филмовата индустрия. So I'm a football player who studied аз съм спортист, американски футбол, професионалист. Eisenstein, Fellini, Rossellini. Който също познава, нали, теорията. Bergman. Famous filmmakers. Много известни филмови продюсери. Оливер Стоун, директора, wanted to do a football film. Искаш да прави футбол. And I was за американския футбол. The one man that knew how to и аз съм човека, който знаеше как tell the story of football да разкаже историята на футбола в кухнята, както се казва. Да разкаже историята на футбола в киното. Той е бил you've been inside there. The kitchen, basically. You learn everything because you've been in the football. Yeah, well, you've been a professional player. So. I've been a professional player, but I also have learned to write, to direct, to produce, to write the camera. Но също знаех как да управлявам камерата, да напиша сценарии и да презентирам. Нещо, което е много важно. Човек трябва да мине от всякъде, за да бъде наистина успешен в дадена сфера. Yes, challenge oneself. But да, first, се предизвика себе си първо. You have to have internal passion. Трябва да имате вътрешна
вътрешно предизвикателство да се предизвикате себе си. Вътрешно чувство да предизвикате себе си. Което е изключително важно наистина. За първи път ли сте в България, господин Уилямс, и харесва ли нашата държава? I love Bulgaria. Аз обичам България. This is third or fourth time here. Трети или четвърти път тук. I plan to come back annually. И планирам да идвам всяка година. Bulgaria, in my opinion, is that small neighborhood, that small group, малка група, that has enough competitive spirit, която има достатъчно pride, желание да се съревновава, да се конкурира и има предизвикателство и желанието да стане шампион в европейската общност. And I will be their coach. И аз се надявам да бъда треньора. Да, все пак и известни български спортисти. Христо Стоичков е един пример. Famous Bulgarian players, Христо Стоичков. What's the question? Да, просто го давам като пример. Но той вчера беше, господин Уилямс, и в при отбора на Левски, ако не се лъжа, да. И явно, че е успял да ги мотивира така добре, защото вчера те спечелиха матча си с 3-0. Last night, so you did a great job. Thank you. Благодаря. So it was fun to talk. Предизвикателство да говоря пред тях. Competition, challenge with them. За да говоря, да ги надъхам, да им говоря за съревнованието, за състезанието, за истинската игра. And I tried to touch their coach and their players, and I was grateful for the opportunity. И се опитах да говоря и с играчите, и с треньора, и съм много благодарен за тази възможност. И резултата е видим. The results, it's obvious. Вие изключително много мотивирате хората и надъхвате, така да кажем. Кое ви мотивира обаче вас и ви надъхва? What motivates you? I grew up reading about learning about heroes. Знаеки за героите. And our heroes in America are нашите герои are young в Америка са млади във времето. And many are fictional. И някои са така поизмислени. Batman, Superman, Spider-Man. Okay. And the sports heroes. But те, които са в спорта също. Bulgaria has real life heroes. Но България има истински герои, които живеят. Spartacus. Спартак, Ахилис, Тила, Александър, Персиус, Хераклис, много други. Many Thracian warriors. Много войни от Тракията. Да. It's your history. Това е вашата история. Абсолютно. Какъв спорт? What would you play? You look, сега ще издам на нашите зрители. Боксинг. Но и аз съм прекратил активна кариера и затова ми беше въпроса дали е трудно наистина да приемеш прекратяването на кариерата, този период, преходния от спорта вече към другите дейности. Well, it looks like you didn't kill all your brain cells. Изглежда, не сте убили всичките си мозъчни клетки. Не. Добре, господин Попов, въпрос към вас. Разкажете ни как господин Уилямс се присъедини към Българския център за предприемачество. Благодаря за възможността. Господин Уилямс се присъедини към нас благодарение на Лари Бил. Той организира Българския център по предприемачество в Щатите. И преди 3 години, може би, организира едно турне на професионалисти в бизнеса. Някои от тях вече завършили тяхната бизнес кариера, някои от тях в бизнес кариерата си. Доста успешни българи от Щатите. Ги довери в България, за да обяснят какво е предприемачество и как те го правят в Америка. И по този начин той даде възможност на
общността тук да почне да мисли по-агресивно към предприемачеството. И през Българския център по предприемачество ние точно това стремим, да обучим хората в предприемачество и да им дадем възможност те да помислят върху една алтернатива, не само да работят за някого, а да работят за себе си, да развият собствения бизнес, който надявам се да бъде основата на една добре развиваща се икономика, защото знаете, че малкият и средният бизнес е гръбнака на икономиката. Това е горе-долу основната цел на Българския център по предприемачество. Make sure you tell him that Larry Bill is my long-time mentor, like Obi-Wan Kenobi. Кажете им, че Лари Бил е моя ментор за от дълги години и това е човека, който ме разви и ми дари тая възможност да се развия в бизнеса и в другите сфери, в които аз съм. And Obi-Wan Kenobi. Obi-Wan Kenobi. Yeah, yeah, he's the Obi-Wan. He's my Obi-Wan, Larry Bill. Той е моя герой, Лари Бил. Много е важно да има някой, който да те мотивира, да те вдъхновява. Yes, yourself, Dillian, and myself, you know, we all have mentors. Всички имаме ментори, герои, учители. Аз се надявам, че младите българи all have access to mentors. Всички ще имат достъп до тези учители, до героите, които те се надяват да следват. Those who can point to the horizon, who can see further. Те, които могат да видят надалеч, могат да им покажат хоризонта. That's going to be important for Bulgaria as they move up the ladder. Това ще е много важно за България, като се развиват и се изкачват стълбичката на страните в Европейската общност. И България трябва да има йогурт. Трябва да получи бренда, трябва да получи марката на киселото мляко обратно от Гърция, защото това, което той разказва е, че в щатите киселото мляко го познават като гръцко кисело мляко, не като българско. А то си е българско. Да. Изцяло българско. Това е една от предизвикателства на България, която да. Трябва да се вземе обратно брендинга, марката. Между другото, сега ние сме, така да кажем, българите малко недоверчив народ. Много така обичаме да даваме акъл на големи народи и хора, които са постигнали нещо, но пък в същото време не обичаме на нас да ни дават акъл. Как смятате, че ще успеете да мотивирате тези млади българи, млади хора? Do you expect to be able to motivate those young people? Well, it starts from within. So, Bulgaria, in my opinion, България в моето полезрение, по моето мислене, needs to define itself first. Трябва първо да определи себе си. Okay, don't let others outside define you. Не позволявайте външни хора да ви определят. Вие стойте на земята и се определяйте себе си, какво вие искате. И вие като държава създавате и ставате актив в бизнес отношение и в политическо отношение също. Remember, Bulgaria is the size of our state of Virginia. България е малка като един Вирджиния, щата Вирджиния в щатите. Virginia couldn't do very well in the Olympics. Не може да прави чудеса в олимпийските игри. Bulgaria, но България, as the size of Bulgaria of Virginia, която е колкото Вирджиния, took third. In the 1980 Olympics. Е била на трето място в олимпийските игри в 1980 година. With less than 7 million people at that time. С по-малко от 7 милиона хора. How do you do that? Как го правиш това? Summer Olympics. Run, в Москва, Москва. Yeah. Yes. No. The people were Bulgarian. Regardless хората, българите, това са го направили. Независимо от помощта, нали, която са получили от вънка. The raw materials to those victories are Bulgarian. Материала да станеш шампион е роден в България. Хората са произлезли от тая държава. Russia gave support. But the seeds were Bulgarian. Семето, истинският талант е били българи.
са българи. И примери много наистина за големи български спортисти, които са покорявали върховете на световен мащаб през годините. За жал, с последните години нямаме чак такива успехи, но вярваме, че и това ще дойде отново. Когато го има заложено, както и господин Уилямс каза. Talent inside, you hope you will be able to get it somehow. David beat Goliath. David Goliath. Size doesn't matter. It's heart, it's brain, and skill. Няма значение размера. Има значение мозъка, уменията, познанията. And desire. И желанието. That's why I'm rooting for Dimitrov. Да, затова аз викам за Григор Димитров. He's putting Bulgaria on the map again. Той отново слага България на картата. And he's not just in my opinion, he's not just a tennis player. Той не е само тенис герой, но той също е много интелигентен човек. Което е също важно, за да се постигат успехи. Какво да очакваме от лекцията ви във Варна, доктор Уилямс? What should we expect from your lectures in Varna? Excitement. Предизвикателства, изненади. Storytelling. Разказване на убедителни истории. Vision. Бъдеще, стратегии, визия. The secrets to competition. Секретите на съревнованието, на конкуренцията и как да спечелиш. Many people are on teams, много хора в отборите, but they don't know how to win. Но те не знаят как да печелят. I know how to win. Аз знам как да печеля. И затова е важно, наистина пак да кажем, да има човек, който да им покаже пътя, да ги мотивира, да ги вдъхнови. Basically get the people ready to this game that they have. Yes, and so this is important. Many people don't compete because of fear. Не се движат, не се развиват заради страха. So the goal is to challenge that. Да ги предизвикаш. See what can't be seen. Да им помогнеш да видят това, което те не виждат. In America, where I come from, там, откъдето аз идвам, we're always challenged with that. Ние винаги се предизвикваме с това. To see the invisible. Да видим невъзможното, скритото. And go get what's on the other side. И да отидеш да вземеш това, което е от другата страна. Примерът. Това ли е формулата за успех? Is that the formula for success? Yes, I believe so. Да, аз вярвам в това. And one more thing. The balance between arrogance. Балансът between арогантността and humility. И човечество. Тоест не трябва да си прекалено арогантен. Но трябва да има баланс между двете, за да се постигне успеха. Аз ви благодаря изключително много за това гостуване. За мен беше чест и удоволствие, че бяхте тук в нашето студио. И вярвам, че сме успели да вдъхновим много хора, дори с тези думи тук в нашето студио, да ги мотивираме. И вярвам, че след време отново ще бъдете тук, да си говорим отново. Благодаря. Благодаря. И аз благодаря. Довиждане. И довиждане, господин Уилямс. Благодаря ви. Изключително много за това гостуване.